Vixe, to je na tam. Sigurno je na tam. Ето е църквата е там. А та улица е интересна. Сега ще видим какво е. Тук трябва да е входа на църквата. Един град. Това е стария град. Ето тук е стария град. Виж, Краси. Ето, ама е, това е стария град вече. Виж, това му е входа. Е, тук вече си в стария град. Снимай го. Снимай го. Ще го прибереш. Духове и призраци. Духове и призраци. Може. Значи, че някой живее вътре. Защото има на прозорца една детска картинка. Някой духче. Някой духче живее вътре и рисува. Някой духче, дето обичало да рисува. Ето, едва ли е интересно.
important en menor. Aquel que ignora aquí aquí. Puerto se dirige, ningún viento le será favorable. Я бачу, ти почуєш одне нещо. Віш? І там. Твоя на буна. Буна, ти віш, як я стану оця отіна. Віш, а ти бачиш нещо інтересне. Да, видях. Хотел, да. Я вот тут да видим. То това е входа на църквата. Това е църквата. Тя е крепост и църква. Това е кастило и църква. Защото е там е входа на църквата, откъде минахме. Нататък, нататък. Нататък е колата.
Зад колата. Къде отиде Крис? Толкова сбръжи. Да, следващия път ще дойдем тук и си направим пикник. Си запалим огън, си вземем нещо, шишчета или нещо и си ги изпечем на тези скари. Знам, ти я намери без карта, видя ли? Ти намери колата без картата. Крис, иди виж какви интересни стълби има е там. Моята ни е там долу. Виж какви интересни стълби, иди скачи по тях. Айде сега слез. Без ръце. Браво. Колата ни е там долу. Да, сега отиваме при нея. Отиваме при нея. Отиваме при нея, отивай.